но ни го отне на сила. И ние сме единствените, които могат да го върнат. Имаме ли план? Ригби, покажи му документа. Бам! Това доказва, че паркът е забележителност. Само трябва всички да го подпишем. Тогава ще е незаконно да се построи 9Б. Декрет от кметството. Ахаха! Лесно е да се каже. Ако брадатият мъж е променил самоличността ви, кой знае къде са се пръснали всички? Аз знам къде можем да разберем. Залегни! Давай, давай! Тук има хиляди документи. Това ли е, което търсим? Да, това е. Ето я папката с новите им самоличности. Изглежда Бенсън е единственият, който още работи в парка. Бенсън, защо не си заключил вратата? Аз я заключих. О, заключил си я. За това ли тръжката се върти? И ако сега я блъсна, няма да се отвори, а? Видя ли? Забравил си да я заключиш. Мога да се закълна, че я заключих. Няма да се повтори. Ако пак забравиш, ще те уволня. Ясно ли е? Томас, донеси ми кафе. Аз го видях да я заключва. Никой не те пита, Томас. Мога да те уволня, когато си поискам. И Бенсън може да изхвърчи по всяко време. Прав ли съм, Бенсън? Защо е отворено? Видяни! Почивката свърши. Добре дошли в градския резерват за пеперуди. Входът е свободен, въпреки че даренията ще се оценят високо. Приемаш ли близалка с лакта? Спомних си! О, майко мила! И, както ясно виждате, С е равно на 8. Има ли въпроси? Да, там отзад. Да, просто се чудехме. Знаеш ли кое друго С е равно на 8? Ами всъщност, да, знам. На майка ми. Вън зубари! Часът свърши! Shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Riverside families are beefing and splitting. Now we so busy session, ballers and gargles have taken over. So watch yourself. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention. Изглежда моите завъртулки са най-големи, дай 5. Защото имам огромен подпис. Но сериозно, как ще спасим парка? Трябва ни подписът на Бенсън. Проблемът е, че той винаги е с брадаткото. Кой е този грубиян? Предприемачът многократно се опитваше да купи парка, за да построи магистралата. Ама защо точно в парка? Защо е толкова важен за този брадатко? Няма значение. Най-важното е да доведем Бенсън да подпише договора. Но може да пострадаме. Да, нещата са сериозни, братле. Виж, Скип се прав. Рисковано е, но трябва да пробваме. Ще спасим не само парка, но също и Бенсън. Добре, да се залавяме. На 3. 1, 2, 3. Предприемача. Можехме да го обмислим по-добре. Добре, приятели. Бенсън може да е навсякъде. Трябва ни само подписът му и ще приключим. Скип, заедно с мускула и дай 5 потърсете отзад. Аз, Ригби и дядко отиваме натам. И запомнете, пазете се да не ви спипа. Какво правите тук, момчета? Томас, как ще ги вършиш? Искаш да ни докараш и факт ли? Тук съм, защото ми трябват точки за училище. Вие по-добре си вървете, новият шеф е Перко. Не мърдаме от тук. Трябва да ни кажеш къде е Бенсън, за да се подпише. Томас! Томас, къде е Бенсън? Точно зад вас. Хванете ги! Бенсън не го прави! Я гледай ти какво имаме тук. Няколко нарушители, които нахлуват частна собственост. Какво? Не си падате по изход 9Б? Нека познаят.
Окупали сте се в цимента, за да спрем строежа. Опасявам се, че няма да се получи. Всъщност ще ви използваме за строителен материал. Of course, I read this conference room, getting the reality the way it goes down out there. I hope you're listening because that's why we play that music. You dolls and check out that side. Нямам никакви проблеми с Crazy out парка. there. Проблемите ми са с Мордекай и Ригби. Сносли! Но ние не те познаваме. Може би не сегашния ми вид, но това ще опресни паметта ми. Точно така. Аз съм синът на световно известния шампион на видеоигри Гари Боби Фъргюсън. Гари Боби Фъргюсън младши. Сърдици ни, защото подобрихме рекорда на баща ти. Не, защото го взривихте. Мислите, че можете да премахвате хората така? Не бяхме виновни. Да, беше страничен ефект от горчивата загуба. Тишина! Гарет Боби Фъргюсън старши беше мил, любящ баща с огромно сърце и се спомина само заради вас. Браво, братлета! Като завърша магистралата си, тя ще ни отведе до огнения център на земята. И тогава баща ми заедно с всички, които сте погубили, ще се върнат, за да съсипе това, което ви е най-скъпо. И сега, след като имам публика, тържествено представям изход 9Б. О, не, братле! Закъсахме. Подгответе се за отмъщение, което ще влезе в историята. Татко, синко. Изглеждаш добре, синко. Благодаря. Време е да покажем на тези негодници какво означава отмъщение. Аз съм абсолютно за. Ще видим сметката до вечера! Полезно е, ще ни ликвидират. Със сигурност сме обречени. Не знам за вас, момчета, но не е възпитано да не поканим приятелите на купона. Момчето. Приятели, благодаря, че се открихте. Здравейте, панко Сърбяни. Това би трябвало да е армия. Те са твърде много. Прав е, няма да ги надвием. Вече не става въпрос да ги надвием, а да им се опълчим и да се бием. Аз няма да предам всичко, което ми е най-скъпо на сърцето, на някаква летяща глава, която иска да ни отмъсти. Няма да склоня глава. И мисля, че и вие няма да се предадете. Днес ще се борим. Ще се борим за парка. Да! Смели ли сте? Да! За парка! Да! Колко трогателно! Страховити изчадия от ада! Атака! Задръжте! Трябва да намерим Бенсън, за да го накараме да се подпише. What an incredible record. I love that shit right there. Сега! Братле, това е Бенсън. Бенсън, пробили за ти мозъка. От грешната страна си, приятел. Това е истината. Брадатият е лош. Къде отиде Бенсън? Какво? Бенсън, ти си шефът на парка. Как може да не помниш? Лажеш! Внимавай!
His name is God. You saw the skin, but what you so mind. Do no silence, none of your bullets holler. Still you're trying to act cool, but you should know. You're so cool that I'ma call you a ghoul. Look where you going. You're on the level. Everybody is bad. They just look at your ass and call you a ghoul. This is for Без правила. Бесът не го прави! Паркът значи всичко за теб! Ай, ме предупреди, че ще напълните главата ми с лъжи. Кажете с Богом! О, започна да си спомня! Бързо, братле, провикни се! Шкембобани! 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 Другия път няма да подреждаме столовете! Другия път няма да подреждаме столовете! Оставете ме на мира! Къде да подпиша? That is the logic of the future. Те се броят на пръсти. Скоро всичко ще приключи. Мисля, че постави световен рекорд по най-добро наказание. Who will help me to party so hard? Filipino! We got house music, then we got more house music. Only Точно on така! Бенсън си възвърна паметта и с подписа му документът е напълно валиден. Затворете изход 9Б и портала! Декрет от кметството, ахахо! Историческа забележителност! Мисля, че имат всички подписи. Гарет, Боби и Фъргюсън старши. Трябва да съберете подписите на всички работници в парка. Томас! Сега ми дайте документа, иначе Томас ще пострада. Защо ми трябваше да го наемам преди всичко това да се случи? О, той няма вина. Съжалявам. Не ме разигравайте, донесете ми договора. Добре, добре. За отмъщението се изисква хладнокръвие. Стажант, донеси кафе след. Паркът, нашият дом. Загубихме го! Томас, спри да се мутаеш и веднага донеси кафето. Децата са безполезни, нали? Добре, скупчете се. Ще скъсаме договора и ще подновим войната. Слуги, гледайте. Това не сте ли вие с задница вместо лице? Фалшива? Ей, гени! Трябваше да гледаш по-внимателно, защото разменихме договора под носа ти. Загряли? Ще постави световен рекорд по разочароване на баща си! Да, Томас, беше страхотен. Да, ще си добро допълнение в отбора. Да, така е. Благодаря ви. Често ли се случват такива неща? Доста често. Спокойно, ще приведем всичко в ред за нула време, нали, Скипс? Било е по-зле. Добре, приятели, залавяйте се! Mama fourth right once told me if you gonna rock a microphone, wear protection. Пак ще I се said, видим, нали? Moms, fourth right loves two Супер, things, доскоро, women Томас. and science fiction conventions. Здравей, мамо! Не, няма да напускам за сега. Да, мисля, че стажът ми ще бъде супер.
Филмът е обработен в Дори Медиа Студио. And dance till the feeling is gone in your toes. I wear shorts in the summer timberlands when it snows. Sometimes I like the chill, sometimes I like the mingle. Sometimes I get the fever for the flavor of a single. Sexy young slimmy, but not too young.